Ще ви дам много проста техника, при която всичко, което трябва да направите, е да натиснете между веждите, където е третото око за 60 секунди и можете да използвате това като ключ, за да създадете каквото искате в живота сега. Днешното видео е смесица между тест, потупване и акупресура. Така че всички знаем, че акупунктурата съществува от хилядолетна практика на китайската медицина и се основава на 14 енергийни меридиана или енергийни центрове в тялото и, разбира се, акупунктурата е когато те използват игла, за да го направите, но акупресурата е когато използвате пръста си и можете да докоснете тази блокирана енергия. Но ние ще използваме комбинация между акупресура и потупване. Сега е много важно да знаете, че всичко, което сте, е просто енергия. Всичко, което сме, е просто куп. Поради травма, поради негативно мислене, цялата тази енергия започва да блокира. И това, което се случва в живота, е, че започваме да имаме уловена енергия, която ви спира да привличате това, което искате в живота си, и така че това е наистина просто техника. Ще разбия няколко лесни стъпки и след като го научите, ще ви отнеме само 60 секунди. Това конкретно ще ви помогне да отворите третото си око, да станете по-добри в визуализирането и да започнете да привличате това, което искате по-бързо и по-бързо в живота ви. Така че стъпка номер 1 се основава на един от любимите ми цитати от Боб Проктър, който казва, че ако можете да го видите в ума си, можете да го задържите в ръката си. Така стъпка номер 1 е да изградите толкова ясна картина, че непознат да знае какво искате, картина, която е толкова ясна. Непознат да знае какво искате. Това е ясно снимка. И искам да получите ясна представа какво точно искате. Може да е да се разхождате по плажа с родната си душа. Може да е в новата ви къща, може да се ръкувате с клиенти, може да опреснявате банките си, банковото си извлечение от мобилен телефон и, виждайки, че сте милионер, може да сте завършили чисто новия си албум или книга. Каквото и да е, което искате, само много ясна картина. Преди да можем да започнем да правим това упражнение, да работи сега, стъпка номер 2 е да вземете вашия индекс или среден пръст и просто почуквайте ритмично в точката между веждите си, третото си око, известно още като вашето епифизна жлеза. Това е духовното око, фокусната точка, на което започва да се проявява тук в 3D, в трето измерение. Така че просто ще затворите очи и ще потупва около 20 пъти ритмично, докато вдишвате и издишвате. И докато правите това, просто отпускате веждите и лицевите си мускули. И докато ги отпускате, вдишвайки и издишвайки, вероятно ще забележа някои светлини. Може да е бяло, може да е синьо, може да е жълто, но не му мислете толкова много. А просто започнете да забелязвате тази светлина, която виждате, докато докосвате тук сега. Направете това точно като приятно загряване, по същия начин, по който бихте загрявали, когато отивате на бягане. Това е просто да започнете да насочвате вниманието си към вашата енергия, а не към физическото ви тяло сега. След като практикувате потупване точно тук, дишате ритмично и отпускане на веждите си. След като започнете да забелязвате тази енергия, тогава спрете да потупвате и просто леко натиснете между веждите. Това е мястото, където акупресурата идва, и като леко натиснете тук, наистина ще видите тази светлина, наистина ще видите тази енергия и след това ще я прехвърлите енергията във вашата картина. Защото енергията никога не се създава или унищожава. Тя само се прехвърля в различни състояния. Така че докосвате тук, вдишвайки хубаво и дълбоко, когато приключите докосвайки. Сега виждате снимката, която виждате как продавате къщата, продавате колата. Виждате се с парите, виждате се с родната си душа, виждате се здрави и задръжте тази снимка. Докато вдишвате и издишвате, след като почувствате, че ясно виждате картина в третото си око,
тогава просто повторете тези прости думи. Не е ли прекрасно, не е ли прекрасно, не е ли прекрасно, не е ли прекрасно. Това, което прави това, е да се възползвате от собствения си мозък, за да потвърдите, че вече е прекрасно. Това е автовнушение. Това си ти използваш. Хипнотично внушение, вместо да видиш картината и да вървиш добре как да го превърна в реалност. Ти утвърждаваш точно както казва Невил Годард. Не е ли прекрасно, нали?